този клип ще ви представим пътя на една бутилка от мястото на производството й до мястото на съхранение или унищожение. Това е една от многото фабрики, които произвеждат заготовки за пластмасови бутилки и опаковки. Първоначално се излива тази заготовка, от която в последствие се произвежда бутилка. Сега ще разгледаме какво ще се случи с нашата бутилка, след като напусне фабриката. Тя попада в търговската мрежа и след време бива закупена от крайния потребител. В повечето случаи нейното използване е краткотрайно и след това тя става ненужна. След изхвърлянето й в определените за тази цел места, нейният път продължава към депата за рециклиране.